Yüzyılın güzelisin, değişmem ben seni yüz güzele. Allah hayırlısını versin size. Çocuk tomruğu gül gibisin, muhteşem yüzyılın güzelisin. Değişmem ben seni yüz güzele. Allah hayırlısını versin bize. Yüzyılın güzelisin, değişmem ben seni yüz güzele. Allah hayırlısını versin bize. Çocuk tomruğu gül gibisin, muhteşem yüzyılın güzelisin. Değişmem ben seni yüz güzele. Allah hayırlısını versin bize. Hadi bakalım, özellikle Rojen'in anneciğini selamlıyor. Kardeşini DJ Musli.
Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Özellikle rapçi selamlıyor eşini, Yuvar'ı. Sensiz bir deliyim, sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Hoş geldin yeşil gözlüm benim hayatıma. Senden daha güzel görmedim ben hayatımda. Sevdim seni seveli, sevdam başa başımda. Vermem seni ellere, alem üstüne kalsam. Güzelliğin karşımdan çıkmıyor musun aklımdan? Deli sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin için ölürüm, ben sensiz bir deliyim. Bir ateş yaktın gülüm, artık sönmek bilmiyor. Sana bakar gözlerim, başkasını görmüyor. Sevdim deliler gibi kalbim bir tek seni istiyor. Öyle bir sevda ki bu gönlüm vazgeçemiyor. Seviyorum, yalan değil. Ölüyorum, kurtar beni. Yar sen benim her şeyimsin, vazgeçemem, sen benimsin. Sensin benim kaderim, sensin benim çiçeğim. Senin Volvo desea más. No está de más. Ай се съобщите, ще стига ли? Много Всичко има, не се притеснявам. Чакай да се. Едно цвече и рече трябва да седне на масата. Цвечето някъде отпред. Сега искам цялата духа. Чакай да задухне цветичката, чакай да я И запали. специално с дигато само самичък искам. С дигато. Те това се Аз не събрах това да донесем вече. Не сами ли са? Да, специално ни запали. Хайде, бе, като дух цветичката. Дух. Хайде. Снима ли баба? Чакай ми да чакай. Чакай, Марко. И аз днес да хайде, че. Хайде още е там от другата страна. Добре, Добре. не бри. Добре, не бре. Още забуди. Или? Айде, дам на снимче. Айде, че дам на снимче. Айде, чакай. Добре, ще чакам малко. Добре. Нямаш. Защо още един път да запалим? Да, още един път. Дошли рече, там. Айде, вече на 3 години. Аре, вле. Айде. Хайде да пеем сега. Happy birthday, happy birthday. Хайде. Happy birthday to you. Да, ще трябваше да подаря. Само някаква картичка и да работите да рече. Ето я. Тук е нейната снимчица, а тук е децата, тяхните пожелания. Ревче, бъди жива и здрава, бъди цветето на мама. Слънцето за всички, бъди весела
и се смяна. И децата от група Мечпух от екипа. Ето, ще сложим вътре. Някой ще подари ли? Кой ще подари? Ти, Рен. Много си лошо, да има молица. Я да видим кой. Да, пък е скъсано, дръпния тази шапка. Горе дръпния шапката е скъсана. Дай ми сега това. Хайде, снимай ги така, като дава книжката. И ай така дай хваните книжката и така. Сега е главното блокче. Така, хваните тук за ръчичката и гледай към нея. Кажи, Ревче, да си жива и здрава. Каква е усмихната и хубава. Хайде. Добре. Хубаво. Сега, ако искате на парзалката на люлката да я снимаме, тече? Дами, Елана сега ще изиграем на речето. Айде, пуштай се, Рече, пуштай се надолу. Айде, Никити, дойде Айде на люлката сега, хайде там на люлката да те снимам. Хайде, моля. Айде, мъчтим да го Така. Ти изиграем на игричка. Всички заедно ще изиграем на игричка. С нас ще изиграем игричка. Айде, версия. Къщичката се върти, духни вятър ще лети. Къщичката се върти, духни вятър ще лети. Айде сега. Тумбата, лумбата, хайде. Тумбата, лумбата, хайде. Хайде. Всички да се подредим, мечето да оградим. Да не духа, да не вее, мечо да се сгрее. Всички да се подредим, мечето да оградим. Да не духа, да не вее, мечо да се сгрее. Хайде сега пак. Тумбата, лумбата, хайде. Тумбата, лумбата, хайде. Браво! Те се поизмориха, защото начин към един рожден ден, нали? Днеска така се случи, че два наведнъж. Да не ги уморяваме повече. Сега, ако искате още нещо да снимате, да където е кревачето. С вас, с Леличка. Хайде да направим. Снимахте. Давай. Ако искаш, където е кревачето. Хайде до толкова. Хайде. Или няма. Добре. Хайде. Хайде да се станем. Хайде. Дайте да го дигнем. Нисак. Рече, къде си, мамиличка? Ела? Чече, ела. Трябва да си тук. Чакай, ще ни. Рожденичката е по-важна.